Продължаваме, уважаеми зрители на телевизия BMB Action с четвъртата среща от днешната програма на четвъртия кръг в първа лига на МФЛ Варна с отборите на Волов с своите традиционно тъмносини екипи и тъмносини гащета и тима на Сот DSC с бели фланелки и черни шорти. Реферите, разбира се, Краси Николов и Ники Демиров. А ето и съставите на двата отбора за Сот DSC. Завръщащия се вратар Борислав Блажев. Пред него Илия Блажев, Никола Петров, Делян Колчев, Светлин Станчев, Данил Дичев, Цветомир Димитров, дебютиращия през тази кампания Момчил Димитров и Денислав Денчев. За Волов вратар е Веселин Славчев и неговите съотборници Валерий Илиев, Стилян Стоянов, Иван Янакиев, Пламен Жеков, Росен Росенов и Добромир Димитров. Ето го и началният съдийски сигнал. Топката вече е във владение на Волов. А Сот DSC ще търси първа победа през шампионата от първа лига, след като отбора до момента има скромния актив от една единствена точка, постигната в последния кръг срещу отбора на Лудогорец Доброплодно, равенството 2 на 2, за което ви споменах в предходния двубой. Волов пък до момента е с актив от 3 точки, но тъмносините са в серия от 2 поредни загуби, след като спечелиха в първия кръг с 3 на 2 срещу Годзила. Впоследствие воловци загубиха гръмко с 1 на 7 от ЦСКА и доста злощастно с 2 на 3 срещу Дубова, след като изоставаха с 3 гола. Върнаха 2 попадения, но малко не им достигна за равенството. Сот DSC с противоречиво представене след пораженията в първите си 2 матча с 2 на 4 от Балерини, 1 на 8 от Дубала. С силни отбори, разбира се, сребърния и бронзовия медалист от предишния шампионат. Последствията достигнаха до 2 на 2 срещу Лудогорец Доброплодно в матч, който можеше да отиде в който иде от двата отбора. Но DSC ще разчитат на завръщащия се Чил Димитров. Топ гол майстора на Сот DSC през миналата кампания. Острието с номер 21. Който обича да играе на контратака. И но сега Светлин Станчев опита пас към него. Не се получи обаче. Двата тима се срещнаха на 3 пъти през миналата кампания. Един път в рамките на редовния сезон в Royal Лигата, тогавашната първа лига. 8 на 2 завърши срещата за Сот DSC. Като споменатия вече от мен Момчил Димитров реализира 6 попадения. Светлин Станчев и Никола Петров добавиха по едно. Росен Иванов и Добромир Димитров, двете основни фигури за Волов, пък добавиха по едно попадение. Единствените голове тогава за сметката на Волов. Станчев сега пробива, извежда Димитров. Той пробива опита за шпагат на Жеков, който сега подема контра. Димитров се хвърля. От много лошо подаване Никола Петров назад. Тъжа в полза на Волов. Сигнал от страна на Краси Николов. Неправомерно заставане на Блажев. Димитров сега срещнахте от двама бранители. Се получи обаче подаването към Момчил Димитров от страна на Денчев. Завръща се и друга ключова фигура в тима на Сот DSC, вратаря Борислав Блажев. Ще допринесе с още повече стабилност в отбраната на DSC. Освен основните фигури в нападение, за които вече ви споменах, за тима на Волов, в лицето на
Добромир Димитров и Росен Иванов. Как да забравим и вратаря Веселин Славчев. С толкова много спасявания в предходните двубои за Волов. Много голяма заслуга за успеха с 3 на 2 срещу Годзила. Левите намеси и донесоха минималното поражение срещу Дубова. Димитров не успя да достигне до топката. И странично подаване. Полза на Волов, който беше обаче загубено. Янакиев там се засуети. Все пак много възможност за Волов да подемат атака. Димитров се измъква, стреля. Кълбото. С няколко тупания. И излетява в аут. И Блажа ще подновява. С аут. Енчев. Беше спрян от Иванов. Само временно обаче. И Станчев в крайна сметка изчисти в тъч. Двата тима играха през миналата кампания още два пъти. В така наречената Artco Design Лига 1. В която играха тимовете от долната половина на Royal League. Две победи отново за SOT DSC. Един път с 3 на 0. Когато Делян Колчев, Джанер Ахмедов и Никола Петров реализираха по един гол. И драматично 4 на 3. Мочил Димитров обичайно е заподозрен с 2 гола. Калин Денев и Никола Петров с по един. За тъмносините Денчо Желев, Добромир Димитров и Деян Йорданов бяха голмайсторите. Така в трите матча през миналата кампания и победи за SOT DSC. Дали обаче Волов от отбора, който ще тържествува днес. Спасяване на Блажев. Липса до момента точен удар по посока, на която и от двете врати. Станчев сега тръгва напред. Стреля и ето го и първият точен удар. Послушаме Светлин Станчев. Реши бързо да ме опровергае. Засвети се тук Денчев. Все пак владее. Добър пробив на Жеков. Никола Петров успя да владее на гърди, но само временно! Много опасна ситуация. Мал шанс пред Жеков. Не успя да учи топката. Денчев овладява в средата на терена. Сега надясно към Светлин Станчев. Той пробива самостоятелно. Ще подаде на втора гра, където Момчил Димитров не успя да учи вратата. Удобна се оказа топката за острието. Беше притиснен той и отбранител. В случая Стоянов. И не на Стоянов сега връща към вратаря си Славчев. Той към Жеков. Дълго подаване напред. От се бе остърмил Янакиев. Тенчев сега ще подновява за бяло-черните. Тук е в полза на SOT DSC. Момчил Димитров подновява към Светлин Станчев. Никола Петров се е включил. Светлин Станчев отново. Станчев. Топката вече е във владение на Волов, като Жеков се бори там, заедно с Денчев, но притекли се на помощ Светлин Станчев. Време допринесе. Но с нищо, тъй като топката се озовава в полза на Волов. Стигна обаче място на Янакиев, на Иван Янакиев. И тъч в полза. Съдия си отново. Блажев. Пореден лош изстрел на Момчил Димитров. Не се получава. Не се получават опитите. Най-дебютиращия през този сезон нападател. Топ-реализатора на SOT DSC. С голяма заслуга за успехите на тима. Най-вече в шампионата по футбол ОСЛ. Футбол ОСЛ, разбира се, CFL България. Доста по... Добре се получава играта на SOT DSC. Именно в този формат футбол ОСЛ. Нещо, което споделят като мнение и мини футболните специалисти.
в морската ни столица. Тук Никола Димитров се подхлъзна, успя се пак да овладе топката. Вратаря Блажев. Дава към Илия Блажев. Денчев сега извежда момчил Димитров. Много лош удар на Димитров и отново далеч от целта. Спокойствие за вратаря Веселин Славчев и смени в отбора на СОДСИ. Делян Колчев влиза в игра. Даниел Дичев също. Почивка. Цветомир Димитров също вече е на терена. А тук дългата топка, която бе отправена към Жеков, не стигна до никъде. Цветомир Димитров към Никола Петров. Там е Делян Колчев. Се получи обаче. И Веселин Славчев към Добромир Димитров, който тръгва шут. И добра намеса на вратаря Блажев, който обаче може би трябваше да се намесва отново. Добро подане към Никола Петров от негова страна. Отново обаче Никола Петров загуби индивидуалния сблъсък с Добромир Димитров. Тук добра намеса отново на Борислав Блажев. А сега Дичев. Удар и това е гол! Гол като от нищо на Данил Дичев и 1-0. 1-0 за СОДСИ. Виждате самостоятелния пробив и удар по земя, който свари абсолютно неподготвен. Вратаря Веселин Славчев. Може би трябваше да се намеси вратаря по-добре в тази ситуация, но минутата е 11-та, а резултата вече е 1-0 за СОДСИ. Данил Дичев открива много важен психологически момент за DSC в този матч. Тук Блажев сега с намеса и предвидиво изчистене на капитана Делян Колчев. Славчев сега. Разиграване в задни позиции за Волов и Анакиев. Аз напред, там се измъкна. Всъщност сам беше Стилиан Стоянов. Никола Петров изчиства. Дълъв удар за Волов. Центриране на задни гареда. Обаче не успя. Шестицата Валери Илиев се намеси по-добре. Тук Стоянов бърка. Някакъв ще изпълни страничното подаване. Може би Волов трябва да натисне малко повече. Да потърси изравнително попадение при края на тази първа част. Получиха повече ситуации, но правилно не и с такива отигравания ще стигнат до гол. Много лошо намери топката Пламен Жеков. Търсят го по-често по ляво на атаката. Но не му се получава, не му се получава на Жеков. Никола Петров, който пък бе надигран няколко пъти в персоналните двубои с Добромир Димитров. Така че може би Волов трябва да концентрират усилията си именно в тази зона. Дясно на тяхната атака. Росен Иванов междувременно се с опит за шут. Силен изстрел на Иван Янакиев. Много далеч обаче от вратата на спокойния Борислав Блажев. Разиграват вече с ОДСИ. Цветомир Димитров. Мери Светлин Славчев. Успя обаче да разиграе Станчев по най-добрия начин. Росен Иванов. Стопка към Стоянов. Там и Янакиев. Много шут. Много голмайстора Дичев пресече. Има някакви проблеми Янакиев. Може би е паднал лошо стезателя на НФК Волф, защото със сигурност нямаше нарушение в тази ситуация. Увери се съдията Краси Никол, всичко е наред и оправя предпазната мрежа. Все пак тъж в полза на Волф. Благодаря на Якиев. Рикошира в него е съотборник Жеков. И Никола Петров подновява. Мира Дичев напред. Отново Дичев. Славчев боксира. Стоянов сега.
Два негови си отборници в близост. Тръгва напред Янакиев. Росен Иванов. И за подаване към освободия се Стоянов. Борислав Блажев със сериозно ръстово преимущество, както и предимството на това да играе със сърце в наказателното си поле. Пя се намеси и тук Стоянов. Добра първа намеца, но лошо второ докосване, което излезе право в тъч. Продължава опасността пред вратата на Сот Диеси. Но до тук Блажев спокойно ще изпълни аута. 1-0 за Сот Диеси след попадението на Данил Дичев в 11-та минута, малко повече от 5 минути до края на първата част. Това в центъра на терена за Волов и Жеков ще поднови. Стоянов изиграва се с вратаря Славчев. Подаме в предни позиции и Жеков не успя, не му достигна височина, за да посрещне тази топка е отправена от Иван Янакиев. Стоянов сега посреща. Ако не достигне до Колчев да спре подаването, Росен Иванов проби между двама. Продължава атаката за Волов. Димитров. Сумир Димитров към Данил Дичев. Притиснаха определено състезателите на Волов. Отправят преса в половината. А Сот Диеси трима души и дори четирима са в момента в половината. На Волов опитаха Диеси да направят контратака. Някия подновява отново. Янакиев. Данай към Жеков. В който е застанал вече отдясно по атаката на Волов. След неуспешните му опити отляво. Янакиев разиграва. Лошо подаване. Лошо подаване там към Валери Илиев. Светлин Станчев. Към Никола Петров. Данил Дичев. Опит за двойно подаване след Светомир Димитров. Дарен авантаж там. Стоянов. Опит за подаване през средата. Никол Петров изчисти. Кълбот отново владение на Стоянов. Пренезаде към Янакиев. Лош опит за подаване. Очевидно е, че от тук нататък Сот Диеси ще се приберат отзаде. Делян Кочев! Вдигна много топката. В случай определено не беше удобен ъгълът за нанасене на удар. Или че по-силният крак на Делян Колчев е десния. Беше логично той да отправи шут от тази ситуация. Станчев сега с опит за подаване към Колчев. Ще видим на контри ще играят Диеси. Предокто водят в резултата. Тук Никол Петров можеше да изненада своя вратар. Борислав Блажев. С добра намеса. Волов подновяват. Янакиев. Лива през центъра. О, Янакиев. Кол Петров беше да стане на правилното място. Добромир Димитров сега. Между двама към Росен Иванов. Центриране към Янакиев, който се е включил. Дичев обаче с добра намеса. Но само временно. Има им някакви проблеми, може би Дичев. Автора на единствения гол за Диеси до момента ви стъпи по неприятен начин при тази своя намеса. Борислав Блажев търси именно Дичев. Той веднага бърза да подаде преди болката, която изпитва. Тук Жеков предвиди пък на къде ще отиде подаването на Станчев. А Дичев вече на тревата. Очевидно проблемът няма. Очевидно проблема ще окаже. Някаква допълнителна вреда за Дичев и той ще трябва да напусне терен. Чил Димитров ще го замени. Неприятно е. Надяваме се контузията да не е сериозна. Но това е изчистване на Дичев. Мисля, стори, че стъпи на криво.
състезатели с номер 32 на тима Сотдия си и припомням ви автор на единствения гол в този матч, след като в 11-та минута изненада с удар по земя вратаря на МФК Воло Славчев. Делян Колчев сега владее. Да, към Цветомир Димитров. Пас по земя към Момчил Димитров. Светлин Станчев с пас по земя към Момчил Димитров. Сам срещу Славчев и страхотно спасяване на Славчев. Поредна отлична възможност за Момчил Димитров и отново Веселин Славчев спечели персоналния двубой с него. Отново Момчил Димитров. Вира Делян Колчев. Колчев по земя. Нещо по-интересно се случи, тъй като кълбото не достигна до наказателното поле. Блокиран пък бе сега Цветомир Димитров. Димитров това, че остави на Делян Колчев. Отдаване, но Добромир Димитров се е върнал и се отстранява контратака. Никол Петров се наложи да връща на Борислав Блажев. Блажев се спас към Цветомир Димитров. Димитров продължава самостоятелно към Светлин Станчев. Той вижда Момчил Димитров. Димитров залага топката на Светомир Димитров. Сантиметри достигнаха за евентуален втори гол в този матч. И така двата отбора се оттеглят на почивка при резултат 1-0 за Сотдия си. Припомням ви, Данил Дичев реализира единствения гол до момента в срещата, след като в 11-та минута бе точен по земя, не оставяйки шансове на вратаря Веселин Славчев. Опитаха Сотдия си атака по посока вратата на Веселин Славчев. Вол в търсене на изравнителен гол. И Димитров сега именно. Стъпота намеса обаче първа за Борислав Блажев през второто полувреме. Илия Блажев, който се върна на терена. Се намеси стабилно в защита. Илия Блажев. Мира Денчев. Съден свободен удар в полза на Сотдия си, с който обаче не са съгласни в отбора на Волов. Важен матч за двата отбора. Припомням ви, при този сблъсък Сотдия си с едва една точка. След равенството 2 на 2 срещу тима на Лудогорец Доброплодно. Опасен шут на Никола Петров. Волов пък с 3 пункта до момента в актива си. Но в серия от 2 поредни загуби до цяло важен матч. И за двата тима Момчил Димитров подава. Каква намеса! Каква намеса на гол линията от страна Веселин Славчев.
Абсолютно сам и непокрит беше. Оставен на втора града Денислав Денчев. С страхотен помощ в десния си ъгъл Веселин Славчев. Отрази топката. И запазва своят тим в този матч. Петров сега опита с странична ножица. Чува Димитров стреля и отново спасяване на Славчев. Димитров му върна топката. И Славчев побърза да поднови. Чува Димитров сега връща, но е извършил нарушение. Сериозна опасност за Волов в този случай. Построена е стена от двама души от страна Борислав Блажев. Денчев и Никол Петров са там. И топката среща горната града. Неубедителна намеса на Блажев. Слава Богу обаче, кълбото за него в огромен късмет. Не посети мрежата му и Сот DST все още води. Късмет за Блажев в тази ситуация. Денчев сега тръгва на контра. Добромир Димитров не успя да си спре кълбото. От Денчев, Илия Блажев. Валери Илиев се намесва в дефанзивен план. Илия Блажев. Пресечена топка. Здраво се сбори там Добромир Димитров. Има проблеми, извършва нарушение. Точно това именно сигнализира Ники Демиров. Димиров обяснява на Светлин Станчев, от точно е било неговото нарушение. Волов сега отново. Опит на Янакиев за шут, блокиран именно от Станчев. Много здрави сблъсъци ни очакват до края на този матч. Двата отбора като разчитат предимно на по-здрав, по-отявлен физически стил. Това са популярните и в мини-футболните среди. Подключава се и до момента. Здрави единоборства и чести нарушения. Постоянно в чисти. И ще има тъж в полза на DSC. Борислав Блажев овладява реки Илия Блажев. Той беше пресиран от намиращия се наблизо Валери Илиев. Е изпълнен от Блажев. Светлин Станчев тръгва в предни позиции. Ще се да намери на втора града Денчев. Не е достигна малко. Но Денислав Денчев да реализира второто попадение за Сот DSC, което би им донесло повече спокойствие до края на този матч. Стоянов. Друга топка. Блажев стабилно. Да, към Илия Блажев. Момчил Димитров не успя да се измъкне. Предвидливо бе скъсил разстоянието Пламен Жеков. Момчил Димитров изпълня. Ако, каква горна града! Абсолютно безпомощен бе в тази ситуация. Веселин Славчев, който обаче си призна, че е докоснал топката, така именно неговата намеса е спасила мрежата на Волов от втори сблъсък с топката в този матч. Никола Петров. Денчев не успя да стигне до нея. И нова атака за Волов. Хубаво се бе позиционирал там Илия Блажев. Второ полувреме, което стартира с ситуации пред двете врати. Дълги подавания в двете посоки. Споменах ви за това накъсване на играта. Футбол-фудър. Там е на първа града, изчистено е кълбото обаче. Отново стабилна намеса на Илия Блажев. Сега Стоянов с копване. Същото обаче от Денчев. И Станчев ще подаде към Димитров. Не се разбраха Димитров и Станчев. Станчев смята, че Димитров ще стреля директно. Защото Димитров е бил на абсолютно обратно мнение. Потърси той отново своят съотборник. Отборник.
изиграват отново вол в своята половина. Жеков. Инаки се ядоса на топката. Но единствен човек, когато трябва да се ядоса, седе си Момчил Димитров отново стреля. Право в ръцете на Веселин Славчев, който отново печели за пореден път двубоя с Момчил Димитров. Който именно сега ще изпълни голови удар към Станчев. Денчев беше пресечен. Жеков ще опита контратака сам срещу четирима. Забря се обаче в тях. Ще стреля директно. Разтегна се. По много красив начин Борислав Блажев. И изби топката между четирима. Премина в тази ситуация. Защото самостоятелно Пламен Жеков. Янакиев сега опасен шут. Аут. Трябва да се замислят малко повече върху изявите си от дефанзивен план от има на Сот Диаси. Илия Блажев подава към Никола Петров. Спас по земя към Денчев, който не си спря топката обаче. Завърши се на терена между мен Добромир Димитров, който бе напуснал. Временно, именно той подновява. Трябва Добромир Димитров да се включи малко повече в предни позиции, за да подпомогне своите съотборници. Той е основният реализатор на тима. Клуб не успя да засече топката. Остава абсолютно сам и непокрит. Валери Илиев. Борислав Блажев към Илия Блажев. Сега отново Борислав Блажев, който успя да залъга Стоянов. Втори състезател залъга Борислав Блажев. Страхотно самочувствие от страна вратаря. Цели двама състезатели премина. Което не се случва особено често на неговите съотборници. В рамките на терена. Много вол с атака. Бой между Илиев и Блажев в центъра на терена. Много владение за Волов. Славчев си сваля топката на земята. Тръгва напред Славчев. Хубав пас по земя към Стоянов. Има обаче сигнал за нарушение. И много сериозна опасност. Пред вратата на Блажев ще бъде това. Изчака Краси Никола да види как ще се развие ситуацията. Преди да отсъди. Но някакво несъгласие. Освен с от DSC. Продължава вокално да изразява несъгласието си Илия Блажев. Аз сте една от трима души, четвърти вече има там. Ето го и жълтия картон за Илия Блажев. Има и претенции от щаба на Сот Диаси. Тук Илия Блажев пък изскочи от стената. Нямаше право да прави това Блажев. И Краси Николов отново ще поговори с него. И за да успокои страстите. Нужно появили се в тази ситуация. А в дясно. И Момчил Димитров се присъедни към стената. Светин Станчев също застава в близост. Удар по земя и много добра намеса на Борислав Блажев. Бойна смяна. Смир Димитров влиза. Удар и това е гол! А това е гол! Но има някакво несъответствие. Ники Демиров съобщава на Краси Никол за това, че в същия момент се състоява смяна. И в крайна сметка гол няма да има. Ако преживено се зарадваха от Волов, топката попадна в тяхната врата. Във вратата на Сот Диаси, разбира се. Но смяната не е била извършена. Затова гол няма да бъде зачетен. И това обаче няма да окаже своето отрицателно влияние върху развоя на матча. Дали после Волов няма да бъдат недоволни от тази ситуация. Блажев уви. Краси Николов предупреждава Валери Илиев за грубата му намеса спрямо Блажев. Влезе му остро. Станчев. О, започнаха острите влизане. Изнерви се мача. Бил предупреден Стелян Стоянов. И Делян Колчев.
ще изпълни свободни удар в центъра на терена. Опит да подаде към Светин Станчев. Не се Станчев, не успя обаче да намери с главата. Обото. Жеков центрира много дълга топка в предни позиции. 33-та минута. Все още един единствен гол. Този двубой до момента изостава от към попадения спрямо предходните три, които се изиграха по-рано днес. Дома между трима. Успява се справи обаче Димитров и да си спечели тъч. Добромир Димитров центриране. Станчев обаче се намесва първи. Стоянов сега стреля. Хубаво спасяване на Блажев отново. Като заляга и ще да забави малко играта. Станчев прикол към Цветомир Димитров. Копване към Станчев. Чиста позиция. Ей, момчил Димитров. Идеален Колчев. Нито един от двамата обаче не успя да получи качествено подаване. Янакиев. Жеков се освободи тук. Везде Цветомир Димитров стабилно изпечели топката. Светлин Станчев. Засуети се Станчев. Все пак подай към момчил Димитров. Подаване на втора града. И Делян Колчев бележи за първи път през този сезон за Содия си и прави резултата 2-0 в полза на Содия си. В тази 34-та минута Делян Колчев след отличното подаване на празна врата от страна на момчил Димитров. Може би вече прави мисията невъзможна. Това беше града. Подцени ситуацията Борислав Блажев и можеше да си има проблеми. Сега ще изпълни последвали аут. Чуй Димитров се измъква за защитата. Печелия го в удар. Ще бъде изпълнен от Делян Колчев. Вдига кълбото към момчил Димитров. Красиво изпълнение. Тук има нарушение срещу вратаря. Разбира се, Славчев има предимство в тази ситуация. Нарушението бе извършено от Денислав Денчев. Все още се обяснява с Славчев за това дали има нарушение или не. Но мисля, че единственото мнение по този въпрос трябва да бъде на главния съдия. И той го отправи категорично. Никола Петров е фаулиран тук в атака от Валери Илиев. Жеков сега овладява за Волов. Лошо подаване в предни позиции. Има напрежение вече в редиците на Воловчани. Не се получава тяхната игра. Пропуснаха те няколко ситуации. Техен гол не бе зачетен. Вече губят и с две попадения. Дали това няма да бъде трета поредна загуба в шампионата за тях. Там вървят нещата към момента. Никола Петров с опит за двойно подаване. Дали стоял сега? Сблъскаха се там много лошо. Блажец, Томир Димитров и Стоянов. Стоян вече на крака. Стъпи стабилно и Цветомир Димитров. Само, че Блажец се ударил лошо. Има някакъв проблем с десния глезен. Той се събуи обувката си. Става в крайна сметка. Не стъпва много добре обаче. Това няма се стигне до някаква замяна на вратаря. Преди, че остават 4 минути до края на матча. Подновява Илиев. Стоянов връща към вратаря Славчев. Към Стоянов намери право главата на Денчев, който се опита красиво да насочи директно топката към опразената мрежа. Добра намеса на Цветомир Димитров веднага в защита. Цветомир Димитров, Делян Колчев сега разиграва с Денчев. Към Борислав Блажев. Подава веднага към Цветомир Димитров. В пас към Никола Димитров. Се установява самостоятелно в предни позиции. Ще стреля Димитров. Стреля.
Намери тялото обаче на Пламен Жеков. Чу Димитров сега. Славчев с поредно стабилно спасяване. Много контра с от DSC. Делян Колчев не успя да намери кълбото. Можеха да повторят упражнението при втория гол. Учил Димитров и Делян Колчев. Само че Колчев успя да си спре топката. Камо ли да отправи изстрел в тази ситуация. Учил Димитров сега оставя изпълнението на тъча на своя съфамилник Светомир Димитров. Браме се Енакия във въздуха. Жеков се бори там с Денчев. Кълбото е в полза на DSC. Денчев се устремява от дясно. Учил Димитров притисна Славчев, който се намеси обаче и се умя да улови Жеков. Близо 2 минути вече остава до края на този матч. А Колчев сега се устремява напред. Жеков поправи обаче грешката си. Колчев ще изпълни странично подаване. Никола Петров е сам. Подаха му Чил Димитров. Може би трябваше да стреля Димитров при създалата се ситуация. Сбърка сега при подаването от ъглови удар Момчил Димитров. Сега двойно с Делян Колчев и възможност за контратака за Волов. Отново Жеков сломира самостоятелно. Спрямо обаче от Никола Петров. Няма никой около него. Забавя се и може и поради това сбърка. Минута и 20 секунди до края на този матч. Стоянов сега тръгва самостоятелно, ще стреля. Никой нямаше там. Бе отстъпил на страни Анакиев. Отново кълбото е владение на Волов. Една минута пред Волов, ако иска да стигне до почетна загуба или до равенство. Но предвид липсата на идеи, ето виждате отново. Енакиев не можа да намери. Останалия сам Жеков. Тук отново не достигна топката до състезател на Волов. И Цветомир Димитров подава към Делян Колчев. Колчев намира Денчев. Отново Колчев. Подаване към Денчев. Колчев отново там. И кълбото е в аут. Това беше може и последната възможност за DSC в матча. Дали Волов сега няма да стигне до почетния гол. Блокиране топката още в център на терена от страна на Денислав Денчев. И мисля, че това ще бъде всичко по-опасно в този матч. Вратата е опразнена, не се възползваха обаче DSC. Делян Колчев тръгва напред. Самостоятелно и спасяване на Славчев. Очевидно лъговият удар ще бъде последната ситуация в матча. Делян Колчев с топката към Денчев. Удар на Момчил Димитров. И това е всичко в този матч. Сот DSC надделя над НФК Волов с 2-0. С по едно попадение във всяко от двете полувремена. Данаил Дичев открива в 11-та минута. А Делян Колчев оформи крайния резултат с попадение в 34-та. Така Сот DSC стигнаха до така желаната първа победа в шампионата на първа лига. И могат вече да си отдъхнат малко повече за своето класиране. Разбира се, след броени секунди ще се върнем обратно на терена с отзивите с представители на двата отбора, взети от нашия репортер на терен Николай Сурдов. Тук сме с Денислав Денчев от отбора на Сот DSC. Хубав матч се получи. Още в 10-11 минута поведохте с 1-0. Второто по време започна, направи един страхотен пропуск. Вратаря на противника спаси много добро положение, но след това удвоихте резултата. Две думи. Ами да, започнахме доста добре. Добре, че съотборника ни Дичев кара направи страхотен удар и отбеляза много красиво попадение. Не знам какво се дължи, може би леко след гола се подпуснахме, докато в началото на второто по време отново настъпихме и днес направих невероятен пропуск, но вратаря пока просто страхотен рефлекс. И искам да го поздравя. Да, като цяло можехме да отбележим още няколко гола, не знам.
отпуснахме се малко, нормално е. Но стана една битка, като цяло стана една битка. Която... Да. Мисля, че бяхме малко по-добри отбори и заслужено спечелихме. Също искам да попитам, имате няколко липсващи човека, които са доста важни в вашата структура? Ами да, в смисъл, че имаме само един чист защитник, който игра днес и се наложи някой от съотборници да се преквалифицират в някакви неудобни за тях позиции, но няма как. В смисъл, че специално на този формат трябва да можеш да играеш на всяка и когато се наложи, така че не може да става дума и за оправдание. Следващия матч също е интересен. С любимец 13 играйте, стар познайник, дерби. Ами да, в смисъл на континенталната футболна лига, в смисъл, че е с много трудна победа на край. Това реално ни донесе шампионската титула. Познаваме се с тях. Според мен ще има много, ще има като цяло основно. И който успее да излъжи другия, ще е победител. Очаквам доста труден матч. Много благодаря, всичко най-добро. Успех! Екара на МФК Волов, Росен Иванов. Господин Иванов, две думи за матча. Загуба, тежка. Злощастна, малко неприятно. Споходиха на две контузии, както мен, така и Добромир Димитров. За момент дори момчетата играха с човек по-малко. Ева, искам да ги един аплауз към тях, защото играха мъжки като равен с равен. Неприятна загуба. Можеше да извлечем доста повече от матча, но така нямаме и хора, което допринася допълнително за нещата. Така че чистото на СОД, заслужена победа. Тъкмо това щях да спомена и аз. Нямате резервна скамейка, да. Няма кой да влезе в матча. Да, това беше може би повратния момент, когато останахме и с човек по-малко, момчетата се измориха. Това допринесе и за втори гол и оттам нататък е нещата. Следващия матч също е нелек, с Макао играете. Да, ние с тях винаги правим доста стабилни матчове, така че със сигурност ще е доста интересно. Всеки път е завързано до последната секунда. Така че смятам, че ще се получи един много добър матч. Успех, желая всичко най-добро. Благодаря.